Здравейте, Самоков! Харесва ми, че сте много. И няма да допуснете да се замърси вашата природа, както направиха с Странджа. Странджа е национален парк и в момента е прилича на бунище, а вашата красива природа и нея ще очаква същата съдба, ако допуснете тези хора да дойдат тук, да започнат да си изповядват шерията и да започнат да си изхвърлят бокуците навсякъде. Трябва да се борите, защото предателите са навсякъде и са напродали вече. Братя и сестри, така се обръщам към вас, не защото сме такива, но защото трябва да станем такива. Защото те са ни продали и единственият начин да си запазим това, което е наше, е да се сродим и да забравим различията помежду си. Да се борим заедно за каузата и да победим накрая. Ние протестираме тук срещу мигрантите, но те са по-малкият проблем. Защото ние бихме го решили за дни, ако не бяха предателите, които ни управляват и които са ни продали срещу кървавите пари на Саудитска Арабия, Сорос и Ислямска държава. Предполагам, знаете какво решение са взели нашите така наречени избранници? С постановление на Министерския съвет те смятат да настаняват така наречени бежанци, защото те не са бежанци, те са незаконни мигранти, икономически мигранти, идващи от страни, където няма война, не търсещи убежище, идващи само мъже, оставящи жените си и децата си в страните си и с надеждата да получат гражданство и да докарат цялото си челят и рода тук и да ни притопят. Те смятат да настаняват в нашите лични жилища тези мигранти. И те спокойно могат да правят това, което правят и в Западна Европа вече. Това си го ме мога спомета. И всеки, който се опълчи на това, на тази несправедливост, е наричан ксенофоб, расист, нацист и така нататък. Но това им е много изгодно. Ние никой от тук не е нито расист, нито нацист. Ние просто се борим за нашето бъдещо поколение да живее нормално и спокойно, както и ние го правим. Ако не искате да се борите с това, просто отделете няколко стаи от вашето скъдно жилище и бъдете готови мигрантите да изнасилват жените и децата ви. И полицията да не разследва случаите и да обвинява вас в расизъм.